И добро утро от нас! Добро утро, хора, изключително приятно ние да ви приветстваме в този наш общ канал, общ проект, който сме го замислили от много време, но най-накрая Малко по-близко до микрофон. е факт. Най-накрая нашият общ канал е факт. Тук искаме да ви приветстваме и да ви кажем, че тук няма да наблюдавате нищо свързано с геймплей. Както са нашите канали Чока Парляка, съответно и Пикпук, които всички съм сигурен, че добре познавате, но тук сме вече в една друга земя, хора. Нещо по-различно, нещо, което искаме така да променим малко нещата, защото ние самите порасваме, така че гледаме други неща и така искаме ние сме част от гей-порно. Това е нашето начално видео, хора, за този канал. Channel трейлърът, който като влезете на канала да се вижда и да знаете, че от тук нататък почва веселбата. Това няма са обичайните Чока Парляка и Пикпук хора, които се свикнали да наблюдавате с гейминг игрите, отварянето на пакове FIFA и така нататък не заобучаваме. Аз ще видите друга част от нас, която обича да се забавлява, колкото и вас, и така да се наслаждава на моментите заедно. Очакват ги клипове не само тук, ами и навън, така че ще има да е нещо доста по-различно и за нас, не само за вас. Така че Да, ще пробваме нещо ново, човек. И за нас това е ново. надяваме се да докараме нова аудитория, която, нали, сега не ни е виждала. И това ще е като цяло, ако ви харесва идеята, която то няма идея, но должно е да има идея, която няма. Може да се абонирате за нашия ако канал. Ако имате някакви идеи, естествено може да ги споделите в коментарите. Не е забранено, безплатно, защото може да се абонирате. Да. Също така нашите два канала, нали, оригинала, ще са долу в описанието. Всичко за нас, инстаграм и месенджери. Бате, по-добре не ми пречи. Долу в описанието ще бъде всичко. Лека нощ на всички и Крис е дебел. Седно сме някакви аматьорчи, са някакви пети клас, брат, и такива снимат някакви клипчи на дет, дори няма го резнат, примерно. Да. И го качат първи клип, очакват примерно някакви гледания. Така. Малко е мой.